Темата наистина предразполага към популизъм и то як, да. Общо взето, аз не вярвам тук в залата да има хора, които да толерират карането с превишена скорост, карането с превишена скорост и които да не се безпокоят от опасностите, които крие карането с превишена скорост, особено пък в населени места. Но все пак, не всичко, не всяко противоправно деяние трябва да бъде задължително квалифицирано като престъпление и то наказуемо с лишаване от свобода. Има други механизми, други санкции, с които може да се санкционира противоправно поведение или обществено опасно поведение, укоримо от гледна точка на обществото, и тези механизми трябва да се използват максимум преди да се стига до най-тежката форма на санкция, именно наказателното преследване, и то с наказание лишаване от свобода. Искам да се обърна поред към колегите. Колегата от Русе, няма да го споменам името, колегата от Русе знае много добре, вярвам, че има наблюдение, как се кара по пътя. Колега, знаете много добре как се... Мисля, че има няколко колеги от Русе най-малко. Не, обръщам се добре към Свилен Иванов. Господин Иванов, знаете много добре как се кара по пътя, който тръгва от началото на влизането в Русе, от София до Дунав мост. Как се кара там, с каква скорост се кара? Масово, така. Ако там се сложи някой, ако се сложат полицейски контролен пункт и наистина стриктно се следи за спазването на ограниченията и за... Знаете ли как бързо ще се напълнат затворите в България? Просто бедна ви е фантазията. За колегите от София, знаете, че всяка вечер и всяка нощ на южната дъга на околовръстния път в София се правят гонки. Там се дигат невъобразими скорости на тия гонки. Много над 50 или 60 км над допустимото. Какво ще... Значи ще вкараме там всички, които участват в гонките, в затвора. Да. В Габрово, от табелата, от към Севлиево, от табелата влизане в Габрово до първия светофар, пътя предразполага също към високи скорости. Господин Казак, имате още 2 минути, да, просто отсечките малко да ги редуцирате, защото не знам дали ще ви стигне време. Знам, че колегата след мен ще изкаже, затова му обръщам внимание. Така че примерите са много. Аз предлагам наистина, ако искаме да има ефект, ето тук и колегата Емил Иванов ще се изкаже, българина най-много го боли, когато го ударят по джоба, а не когато го заплашиш с затвор. Тогава има най-голям превантивен ефект. Ако се въведат санкции ефективни, осезаеми, болезнени санкции, като лишаване от право да се управлява за доста дълго време, включително конфискуване на отнемане на моторното превозно средство, това вече е нещо друго и там можем да обсъждаме. Но да се пристъпва, нали, директно към наказателна санкция, ми се струва, по наказателния кодекс, ми се струва наистина пресилено. Благодаря. Реплика първа беше господин Ананиев, втора господин Иванов и трета господин Михов.